Така една вечер жена ми реши да направи тази фантастична рибена яхния. Нямам представа откъде е намерила рецептата, вероятно от блога "Как да развалим вечерята". Както и да е, в нея се изискваше много бяло вино, като колкото повече, толкова повече количество бяло вино. И след това, който може готви или си ляга, сядаме, отхапваме първата хапка, бум! Това не е рибена яхния, това е винена супа. Шардоне с вкусна риба, горещ коктейл от морски дарове, пиян аквариум в купа. Вкусът беше абсолютно ужасен, но ще и го призная, ние се разтоварихме от тази вечеря. Дори не си спомням десерта.